Този видеоклип показва как да конфигурирате роуминг в приложението RoamingGRAE. Функциите на всеки тип роуминг са разяснени по-надолу. Безжичният роуминг дава възможност на клиентите с слаб сигнал да преминат към точки за достъп, AP, с по-силен сигнал, което подобрява потребителската работа и цялостната ефективност на устройството. Когато сигналът на безжичен клиент достигне до прага за роуминг, той се изключва от оригиналната точка за достъп и се свързва към нова точка за достъп с по-силен сигнал. Като споделят информацията, която се събира от точки за достъп и безжични клиенти, точките за достъп могат да насочват процеса на роуминг, като така да помагат на клиентите да разберат кога и към коя точка за достъп се свързват. Изкуственият интелект може да подобри роуминга, като се адаптира към различните възможности за прием на сигнал и правила за роуминг на отделните клиенти. Обърнете внимание на следното, когато конфигурирате тази функция. Влезте в приложението RoamingGRAE. На страницата Project докоснете име на проект за достъп до страницата за конфигурация на проекта. Изберете Workspace. Advanced. RoamOpt за достъп до страницата за конфигурация. Включете AI RoamOpt. Докоснете знака за вмъкване, Explorer до AI RoamOpt, за достъп до още опции за конфигурация. Активирайте или деактивирайте AI Roaming според необходимостта. Когато точка за достъп бъде добавена, премахната или преместена, докоснете Scan Again, за да осигурите оптимален ефект на оптимизацията на роуминга. Прегледайте резултатите от оптимизирането. Докоснете разделите AP Ranking и Client Ranking, за да видите подробности за роуминга. STAS – брой на клиентите от един и същ доставчик. ROMS – брой на потребителите от перспективата на точката за достъп и на клиента. AI Profiles – брой на профилите за роуминг с изкуствен интелект, приложени към безжичните клиенти. AP – брой на генерираните профили за роуминг с изкуствен интелект, от точката за достъп за клиентите. Client – брой насочвания на клиенти, от един и същ доставчик от профили за роуминг с изкуствен интелект, генерирани от точката за достъп. За да следите този въпрос, коментирайте нашия видеоклип или ни изпратете имейл, ще се видим в следващия видеоклип.